Според първоначалната информация на служителите на реда, основната отговорност за инцидента е на тира, който е пътувал след ладата. Тежкотоварният автомобил с турска регистрация не успял да намали скоростта, блъснала е колата, помела е пътен знак и предизвикал верижната катастрофа. През последните години десетки са жертвите от пътни инциденти в района на самоводене. Живещите в селото са силно притеснени, защото могат да бъдат блъснати докато пресичат. Освен това те живеят в страх, че тир може да се вреже в къщите. Според хората камери легнали полицаи и изграждане на околовръстен път ще направят живота в самоводене много по-спокоен. Във вашето село стават наистина много често катастрофи. Притеснява ли ви? Честно, как да не притеснява? комшията на среща сълба, 5-6 пъти са го чупили. Нощно време са събуждат, като че да издрънка там на шахта, ставам да видя кой е станал и като сигурно е в някой двор. Притеснявам се, защото тук постоянно карат с 90-100 км всяка вечер тируйте, няма контрол и няма, не знам, не мога да ви кажа, защото постоянно карат с голяма скорост. И какво трябва да се направи в този случай? И трябва да се направи около връстен път. И трябва поне да се отурят един легнали полицай, и полицаи, казват, се... Инак няма спасение. Никой не спазва скоростта на движението в селото. На територията има убити поне 15 души тук в района на селото и не вземат никакви мерки. Даже тук да искаме да пресечем улицата, не можем, чакаме дори с повече от половин час ако направи две крачки, той е ако е долу, докато минеш от татък, и той е зад тебе. В такива случаи могат да се предотвратят и то в правилника го има, и от закона го има, ще трябва да се спазва дистанция независимо и трябва да се прави всичко възможно да се предотврати път на транспортното происшествие. Заради катастрофата, временно без затворен за движение, пътя Велико Търново Русе. За тежкотоварните автомобили бе въведен альтернативен маршрут през първомайци.